Лебедите, черните, със своята красота, със своята миловидни звуци, или казано, те са говорещи, с издавани звуци, които са много приятни. И сега в момента ще ви покажа два или една двойка, която се образува. В момента те се къпат, също и хранят по този начин във водата. Много е приятно как общуват. За сега те не издават звуци, но тяхните звуци са много приятни, много нежни. По принцип, черните лебеди са по-плашливи, по-боязливи, казано. Не се реално плитат с нахалните гъски. Те се отделят настрани. Ето, при тях хранени, къпани, как да кажа. Ето, гъските са настрани, лебедите са самички, излязоха да чупиха голямата вече. Голямата езера леда, сега се любуват на водното пространство. Благодаря за вниманието, до нови срещи!